Има ли сред вас хора, които от месеци, дори от години, се опитват да си намерят жилище и не става, и не става, и не става? И то защото брокерите им показват все имоти, които не кореспондират с тях, вашето всъщност търсене. Здравейте, хора! Аз съм Поля Христова и днес искам да ви преразкажа как мина една консултация, която направих буквално тази сутрин, за да помогна, надявам се, на много от вас да си отговорят защо е възможно да не откривате жилището, което търсите. Ако вие сте в хипотезата на това момиче, заслужава си да помислите. Ставаше дума за едно младо момиче, което е от Варна. Правим консултация по телефона. Девойката иска да купи във Варна с кредит, има събрано някакво количество пари и ще изтегли и ипотечен кредит, също така от Варна. Изпраща ми го мой клиент, така и близък човек. Девойката участва в платформата InvestPro, т.е. ако сте чували за тази платформа, тя така е доста подготвена, т.е. момичето се интересува от финанси, отделило от времето си и общо взето и професията, която има, говори за един човек с аналитична мисъл. Млад, аналитичен човек, който умее да спестява. Започваме да говорим. Аз преди това съм изпратила въпросник, който да попълни. В този въпросник с две думи трябва да е описано какво иска и какво може. Тоест, как си представя това, което иска да купи, какви пари си представя, че й трябват, но и къде работи, какви доходи има, от колко време работи и какви спестявания има. Тоест, какви спестявания има специално за този имот, който е решила да купи. Преглеждам въпросника, виждам, че има много празноти и се чуваме. И в разговора аз разбирам, че тя е безкрайно объркана и безкрайно оплашена. Разбирам, че тя търси от 2 години и думите й бяха различни брокери ми показват различни неща, никой не ми показва дори близко до това, което търся. И всъщност успява за тези 2 години да разбере, че ако купи изобщо нещо във Варна, то ще трябва да бъде в строеж, защото е осъзнала, че завършените двустайни апартаменти, това търси тя, струват повече, отколкото тя е готова да даде. Обаче, тук имаме друг проблем. На мен ми става абсолютно ясно, че тя иска 100% сигурност. Т.е. тя иска сигурност, че това, което ще се включи на зелено, ще бъде довършено в срок, че иска 100% гаранция, че като сключи предварителен договор, инвеститора или там строителя, от който купува, няма никаква опасност да й вдигне цената, така както стана, или да индексира цената, така както стана покрай COVID с немалко клиенти. Тоест иска сигурността на сделка за имот, който е завършен, но на цената на сделка на имот, който е строеж, което няма как да стане. И като ми стана ясно и като разбрах, че всъщност от 2 години прелива от пусто в празно, аз се бях изпратила към колега във Варна, на когото имам доверие и който знам, че щеше да й обърне достатъчно внимание и нямаше да я подведе, т.е. колега, който да й намери имот. Буквално я хванах на къс пас, по грубия начин, така че да се опитам да я събудя. Това, което й казах, защото тя започна с едни реплики от рода на той е балон, не е ясно, че в един момент ще издиша или ще се спука, но не е ясно кога. Друг е проблем обаче, че от преди 2 години аз търся, от 2 години търся, чакам да се спука, пък цените скочиха много. Едни общи приказки и аз се питам, ама това жилище го искате за собствено ползване или вие сте решили просто да инвестирате? Не, аз ще си живея там. Къде живеете в момента? Ами при приятел. И плаща много символичен наем. Добре, не разбрах колко е много символичен, но тя си беше определила вноска по кредита, с която ще се чувства много комфортно 600 лева. Даваше си сметка обаче, че ако трябва да се премести да живее под наем, т.е. ако някой ден не живее при въпросния близък, ще трябва да даде минимум 800 лева. И поради тази причина си беше направила сметката, цитирам, това са нейните думи, по-добре
да изплащам свое жилище, отколкото нечие чуждо. Добре, окей, тя мисли така, значи вървим напред. Какво я накарах да направих? Да си представи, че не утре, още днес нейният приятел и казва, не можеш вече да живееш при мен. По някаква причина, за добро или за лошо. Възможно ли е това да се случи? Абсолютно беше възможно. Добре, какво правим? Тя излиза под наем за 800 лева. Вървим напред. Какво се случва, ако наемодателя, той може да индексира също наема, както и потенциалния строител, нали така? С тая разлика, че би имал доста по-голямо право, обикновено наемите са за 1 година и може да се очаква след 1 година някаква индексация. Но това беше белия кахър. Положението стана доста хард, когато се обърнахме към нейните страхове по отношение на кредита. Дайте, казвам, да си представим най-лошото, което може да се случи по отношение на кредита. Най-лошото в нейните очи беше да не може да го плаща. Да, обаче това са общи приказки. Какво означава да не може да го плаща? Супер! По каква причина не може да го плаща? Не можа да ми обясни. Затова и я върнах към най-големите страхове, които има. Не можа да ми каже какъв е най-големият страх, затова и помогнах с моя най-голям страх. Моя най-голям страх е, ако имам кредит, не да умра просто, нали, да се случи нещо, а да се случи нещо, с което аз да продължа да съм жива и да съм зеленчук. Тоест на мене ми трябват пари, за да продължа да съществувам, но хем не мога да изкарвам пари, хем тъжа на всички останали, хем съм с кредит. Изобщо работата е думи нямам. В една такава ситуация я питам какво се случва. Тя не знае. Подсказвам. План А. Ако имаш застраховка живот и ако застрахователното събитие се е случило по правилния начин, застрахователя ще ти плати кредита и ти ще останеш с имот. Пак ще си зеленчук, пак ще имаш проблеми за решаване, но тук виж, нали си се оправил и имаш имот. Попитах, ако попаднеш в същата ситуация, да речем катастрофа, и си под наем, наемодателят ти, дали защото си в много деликатна ситуация, до края на дните ти ще те държи безвъзмездно в имота си? Много ясно, че няма. Обаче, предложих и да направим ситуацията още по-хард. Да речем, че тя е наистина Марко Тотев от всякъде и застрахователното събитие, катастрофата се е случила след като се е напила, качила се в колата и е карала пияна. Каквото и да се е случило после, застрахователя няма да плати, защото това се води опит за самоубийство. Тогава остава с кредит, болна, неработоспособна и какво правим? И я питам. Тя не знае. А всъщност, може би се е страхувало да си го представи. Аз настоявам обаче. Казвайте какво правим. Момичето наистина не знаеше. Представяше си, че банката взима имота. Не взима банката имота. Взима го, ако тя месец, 2, 3, 5, 6 продължава да не плаща, нищо не прави. Тогава, ако бездейства, банката ще вземе имота. Логичното нещо, което може и трябва да направи, е да се обърне към брокер или ако иска тя сама няма да може да си го предлага този имот, да си го продава, но някой роднина. Някой продава имота. И в една ситуация, в която цените са се запазили, тази жена е влязла с някакво самоучастие, а ако имота се продаде на същата цена, на която е бил купен, продава се, погасява се кредита и каквото остане като пари, тя си го връща. Ако са се дигнали цените, ще си върне малко повече пари. Ако са паднали цените, ще си върне малко по-малко пари. Ако са паднали много цените, ще си върне просто кредита. Ако пазара толкова много се е сринал, може да остане и с някакво дребно задължение, ама да изчезне чак, т.е. да се е занулил имота като цена, няма да стане. Това, което това момиче научи, най-важното е, че има опции. И когато се адресира страха, а какво значи да се адресира страха? Дайте да говорим за тия неща. Страхувам се от нещо, ама дайте да го нарисуваме, да го разпишем, да си го представим. А ние хората се страхуваме, когато ти се страхуваш от неизвестното, за да го направиш известно, просто трябва да си го представиш, да си го разпишеш,
да зададеш въпроси, ако нещо не ти е ясно. Ти дори не разбираш какво не ти е ясно, когато не си го представил. И да, тази консултация беше много тежка днес. Аз направо и разказах играта на тая девойка. Но знаете ли как завърши всичко? Тя каза, за тия 2 години никой до сега не ми говори по този начин. Че толкова грубо никой не е говорил, съм сигурна. Но никой не е имал топките да й каже истината. Първата голяма истина беше, че тя напълно осъзнаваше, че не е адаптирала пазара. И аз си го казах. Не е вярно, че се чудите какво става. Много добре знаете какво става. Просто не ви изнася това, което става. Просто много ви е страх. И казах, не е задължително да купувате жилище. Може да се окаже във вашата ситуация, че е по-добре да не купувате жилище. И тогава започнах, дайте да видим дали наистина все пак не е по-добре да не купите жилище. Оказва се, че е доста по-добре при нея да купи жилище. Правете си тези упражнения самостоятелно. Нямате нужда от брокери винаги. Направете си ги тези упражнения преди да се свържете с брокер дори. Защото те са безценни. Надявам се тази информация да стигне до наистина достатъчно голям брой хора. Надявам се да помогнете на ваши близки, които са попаднали в това странно хамстърско колело, така обвиняват останалия свят, обвиняват брокерите, че не им показват това, което търсят. Но и на това момиче го попитах, добре де, представете си, окей, примерно работиш с 5 брокера. 5 брокера се надпреварват да ти показват неща, които ти не искаш да гледаш. Неща, които не са за теб. Добре де, какъв ще е този човек да иска да загуби твоето и неговото време, за да ти показва неща, които ти не искаш да гледаш, ако има дори само една оферта, която да е подходяща за теб. Защо да ги крият тия брокери, тези оферти? Защо да показват нещо, което не е за теб, ако има такова? Ами много просто. Няма го на пазара за цената, която искаш. Проблема на тези брокери е, че нямат топките да ти кажат истината. Колеги, казвайте истината на клиентите си. Кое е най-лошото, което може да се случи? Ами да научат истината и тогава или ще ви повярват и нещо ще променят и тогава вероятността да стигнете до сделка, а пък клиента да не загуби 2 години от живота си е много по-голяма. Или да ви се разсърди, да си помисли, че вие нищо не разбирате и тогава ще се отървете от един клиент, който ще ви загуби 2 години от живота. И винаги е по-добре да казваме истината, дори с риска да не ни харесат. Все има на този свят някой пък, който ще ни харесва. Така си мисля аз. Споделете мнението си в коментар, ще ми е интересно да го чуя. За повече YouTube канала ми Поля Христова. Чао!